Биковете са върховият символ на грубата сила и издръжливост. Това са внушителни животни, които, макар обикновено да са спокойни, притежават темперамент, който може да избухне във всеки един момент. Когато бик реши, че нещо представлява заплаха, няма значение дали е друго животно, човек или тежка стомана машина от 1 тон. Нищо не е в безопасност. Днес ще станете свидетели на чистата сила на природата, уловена в точния момент. Този бик видя превозно средство паркирано наблизо и реши да се нахвърли върху него. Бикът го удря многократно с рогата си, докато остави колата сериозно повредена. Пряко предаване на 5-секунден сблъсък, без коментари на разказвача. За щастие, никой не беше вътре. Сцената започва с голям бик, който се приближава към паркиран автомобил. Без предупреждение, животното сваля глава и забива рогата си под задната част на превозното средство. Следващото, което се случва, е невероятно. С просто движение на шията си, бикът повдига задната част на автомобила, сякаш е от картон. Чува се пукането на метала и се вижда как гумите губят контакт с земята. В този кадър виждаме друг бик, който с лекота повдига задната част на компактен автомобил. За кратки секунди бикът спокойно върви, държейки превозното средство с рогата си, демонстрирайки пред камерите от какъв материал е. За щастие колата беше празна, така че щетите се ограничиха само до превозното средство. Въпреки това, да видиш бик да прави това на улицата е нещо, което би изплашило всеки. Във втори клип виждаме бик, който прави същото с ван, като го повдига изцяло, докато свидетелите викат удивени пред сила, която изглежда свръхчовешка. С екстремната си сила можем да видим, че бикът нанася тежки щети на превозното средство, но най-странното е човекът, качен на покрива на вана. Изглежда, че не е осъзнавал опасността, в която се намира. В този случай виждаме агресивен бик, който е пуснат в приют, където тича във всички посоки в търсене на противник, когото да нападне. Наблюдателите стоят отгоре, гледайки животното, осъзнавайки, че всеки, който се изправи пред този бик, няма да издържи повече от 5 секунди жив. В този клип бик избяга от приюта си и атакува директно микробус, пълен с пътници. Виждаме как бикът повдига превозното средство с рогата си от един от предните ъгли, изплашвайки хората вътре. За съжаление, клипът свършва и оставя в неизвестност какво се е случило след това, но е ясно, че пътниците са изживели момент, който никога няма да забравят. Тази сцена изглежда като от научно-фантастичен филм. Бик стои срещу тежък строителен багер. Всеки друг би избягал при рев на двигателя, но този бик се втурва напред срещу стоманената лопата. Сблъсъкът е епичен, метал срещу кости. Пряко предаване на 5-секунден сблъсък, без коментари на разказвача. Животното натиска с цялата си сила срещу тежката машина, без да показва и капка страх. Това е окончателното напомняне, че за ядосан бик няма разлика между естествен хищник и инженерна машина. И двамата са врагове, които трябва да се посрещнат лице в лице. Не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите своя лайк, за да не пропускате най-зрелищните срещи и битки от животинския свят. На открит път огромен мъжки бизон се чувства предизвикан от автомобил, който спря да го наблюдава. Бизонът не предупреждава, просто се втурва срещу него. Ударът в страничната част на колата е сух и масивен. Пътниците вътре снимат с треперещи ръце, докато гигантът на прерията тресе превозното средство, показвайки, че на неговата територия той управлява и автомобилът е просто пречка на пътя му. Трафикът спира напълно, за да наблюдава гладиаторски дуел. Два масивни бика са заклещени с рогата си посред асфалта. Усилието е видно във всеки мускул на краката им, които цепят земята, докато се опитват да си изместят другия. Възниква облак прах и звуците на сблъскващите се рогове звучат като изстрели. Това е абсолютна борба за мощ, където само най-силният ще успее да накара другия да се оттегли. Стигаме до най-екстремната демонстрация на сила във видеото. Един бик, след няколко опита за сблъсък, намира перфектния ъгъл под малък автомобил. С експлозия от сила в задните си крака и шията, бикът успява да завърти превозното средство, да го обърне и да го остави настрани. Пряко предаване на 5-секунден сблъсък, без коментари на разказвача. Свидетелите остават като в тишина, наблюдавайки как 1 тон стомана завършва с гумите нагоре. Това е окончателното доказателство, че ядосаният бик притежава физическа мощ, която граничи с невероятното, завършвайки този брой с снимка, която никой няма да забрави.
Това е един от най-рисковите кадри. Товарен камион се движи по провинциален път, когато Бик решава да го пресече. Въпреки че камионът е масивен, движещ се стоманен звяр, Бикът предприема страничен сблъсък с самоубийствена храброст. Звукът от удар на черепа в металната врата е оглушителен. Животното не се плаши от размера на двигателя или шума. За него камионът е враг, който трябва да бъде премахнат от пътя му, а силата на удара оставя дълбока вдлъбнатина, която доказва, че Бикът не се страхува от нищо. Изключително ядосан Бик насочва омразата си към паркирано превозно средство. В изблик на чиста агресия, животното използва рогата си не само за удряне, но и за пробиване. Виждаме как забива рогата си в предното стъкло, което се раздробява на хиляди парченца. Бикът клати глава в рамката на прозореца, разбивайки таблото и интериора на колата. Този клип е заснет в Индия и показва Бик, който няколко пъти атакува предната част на автомобил с рогата си. Пряко предаване на 5-секунден сблъсък, без коментари на разказвача. Странното е, че група хора е на покрива на превозното средство, докато Бикът го унищожава, дори един от тях снима животното. Не знам дали са изключително смели или безразсъдни, но ако бях на тяхно място, щях веднага да си отида. Сега се намираме пред още един сблъсък между двама бикове, но тук един от тях има пълно господство върху битката. Пряко предаване на 5-секунден сблъсък, без коментари на разказвача. Виждаме как черният бик бута и събаря другия с рогата си, карайки го да се плъзне върху мотор. Кафявият бик е напълно превъзхождан от своя противник. В този клип виждаме как човек държи дреха и прави движения, които раздразняват Бик. Както може да се очаква, животното реагира с ярост и атакува директно автомобила до този, който провокира Бика. Пряко предаване на 3-секунден сблъсък, без коментари на разказвача. Виждаме как рогата на Бика напукват предната част на превозното средство, но след още няколко удара Бикът се оттегля. Тогава пътниците в колата усетиха облегчение. В следващия ни клип сме свидетели на битка между двама големи бикове в средата на селска зона. Първоначално изглежда, че белият има предимство, защото успява да премести черния за момент назад, но след това черният контраатакува и битката става по-равностойна. Пряко предаване на 5-секунден сблъсък, без коментари на разказвача. Краят на срещата е неизвестен, тъй като клипът е прекъснат по време на битката, но независимо кой е спечелил, това беше схватка, в която никой не би пожелал да остане близо. Това е най-ужасяващият момент за всеки шофьор. Бик успява да разбие прозореца на кола и да вкара глава и рога директно в интериора на превозното средство. Кадрите улавят паниката на пътниците, които се налага да се хвърлят върху задните седалки, за да не бъдат пронизани от острите върхове. Пряко предаване на 5-секунден сблъсък без коментари на разказвача. Бикът диша тежко и се мята в тясното пространство на колата, търсейки да достигне хората. Това е ситуация на живот и смърт, в която границата между дивото животно и човека изчезва напълно в една секунда на ужас. А сега, след като видяхте тези моменти, кой сблъсък ви впечатли най-много? Оставете го в коментарите да видим колко от нас ще изберат същия. И като стана дума за избор, най-доброто решение е да гледате видеото, което имате на екрана, за да продължите да се наслаждавате на най-впечатляващите срещи на природата. Но преди това, не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите лайк, за да не пропускате тези уникални моменти, уловени на камера.